Войната в Украйна продължава вече повече от 3 години. От първия ден решихме да подкрепим Украйна и да санкционираме Русия. И направихме добре, защото не само украинският народ се бори смело за своята свобода, но и за нашата сигурност. Кой е заплашен? Наистина, ако една държава може безнаказано да нахлуе в своя съсед в Европа, тогава никой не може вече да бъде сигурен в нищо. И това е законът на по-силния, който се прилага. И мирът не може повече да бъде гарантиран дори на нашия континент. Историята ни го е научила. Отвъд Украйна. Руската заплаха е тук и засяга европейските държави, засяга и нас. Русия вече е превърнала украинския конфликт в световен конфликт. Тя е мобилизирала на нашия континент севернокорейски войници, иранско оборудване, като същевременно помага на тези държави да се въоръжават още повече. Русия на президента Путин нарушава нашите граници, за да убива опоненти, манипулира изборите в Румъния, в Молдова. Тя организира дигитални атаки срещу нашите болници, за да блокира тяхната работа. Русия се опитва да манипулира нашите мнения с лъжи, разпространявани в социалните мрежи. И в основата си тя тества нашите граници. Тя го прави във въздуха, в морето, в космоса и зад нашите екрани. Тази агресивност изглежда няма граници. И Русия в същото време продължава да се превъоръжава, като харчи повече от 40% от бюджета си за тази цел. До 2030 година тя планира още да увеличи армията си и да има 300 000 допълнителни войници, 3000 танка, 300 изтребителя повече. Кой може да вярва в този контекст, че може да разчита на подкрепата на парламента? Че днешна Русия ще спре до Украйна. Русия стана в момента, в който ви говоря, и през следващите години. Заплаха за Франция и за Европа. Съжалявам го много дълбоко. И съм убеден, че в дългосрочен план мирът ще настъпи на нашия континент с една Русия, която отново е спокойна и миролюбива. Но ситуацията, която ви описваме, е такава и ние трябва да се справим с нея.